Всяка година идва при нас дядо Коледа, тихо без глас. Ой, Коледо, мой Коледо, да песни пеем и Бога славим. В ранни зори той с ангел лети, звънът черковен той нам вести. Мой Коледо, те песни пеем и Бога славим. Καλημέρα. Τι κάνεις? Hello. Να βγούμε τα παιδιά μια φορά Is that στον good? Άγιο Βασίλη. Να βάλω πέσει στον Άγιο Βασίλη δίπλα. Please come here. Μμμ. Come here. Έλα. Πάμε, πάμε. Πάμε. Έλα. Δεν βγες τώρα. Κάνουμε όλοι πέσει από αυτούς. Zân, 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 кой е вън, кой ще дойде в този час, тук пристигат, искам още, щом го зърна, от сърце да го прегърна, че си знам, той ми носи дар голям, искам още, щом го зърна, от сърце да го прегърна, че си знам, той ми носи дар голям. Здравейте, малки и пораснали деца! Ето виждате ли какво се случи? Грее слънце, топло е, няма сняг и шейната ми закъса. И едва се добрах до София. Бързах, но край на краищата стигнах. Само че не мога да се ориентирам къде съм. И затова, моля ви се, обаждайте се. А къде да се обадите? Когато напишете Театър Пан в Google, ще излезнат и телефоните, и мейлите. Звънете, поканете ме да дойда при вас. Чао!